Мале, клик поставя! Кодовете ми за отстъпка в OZONVG са ROS 6 за 5% отстъпка на периферия и ROS 6 TECH за 3% отстъпка на техника. Благодаря! И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в GTA 5, където днес ще разцъквам отново хаос мода. Общо взето правилата, мисля, че вече ги знаете, тъй като това е 5.0. Тоест, ще виждаме тези събития, които не сме ги виждали до този момент. Нещо такова, просто се старая да не ги повтарям. При да започнем с това видео, може да подкрепите канала ми, като ползвате кодовете ми за отстъпка в OZONVG, ROS 6 за 5% отстъпка на периферия и ROS 6 TECH за 3% отстъпка на техника. Въвеждайки ги всеки път, когато си поръчвате нещо на сайта, вие ми помагате. И също така RDSBG, кодът ми там е ROS за 3% отстъпка на абсолютно всичко. Control L. Започваме! Всичко стана толкова бързо този път. Между другото, причината, поради която оставам във всеки клип в Лос Сантос, а не отивам, например, в Санди Шорс или Палето Бе, е просто защото тук има страшно много трафик, има и естествено много хора, така че когато се случи някакво случайно събитие, в крайна сметка, нали ще бъде по-забавно. Кикфлип! Окей, това беше готово. Имам цел до края на този клип и тя е да остана с тази кола, понеже страшно много ме кефи отвътре. Зеленото, джантите също така, много ме кефят. Така, минимум 55. Добре, в момента сме на мода. Какво става, бе? О, тя ще се взриви колата. Ако карам под 55 мили в час, колата ще се взриви. Найс. Така, може би 10 секунди, ако падна по тая скорост. Да, точно така, 10. Газ. Добре, тук ще се справя, често казано, ето в крайна сметка свърши. Е, това трябваше да е по-дълго според мен. Опа. Така, бинокъл. Найс. Опа! Чай, то бил по-зле, отколкото си мислех. Така, ще поддържам естествено висока скорост. Мале, това ще е за 90 секунди. Ай, честито, Роска. Карам на макс, човек, 180, 100, о, почти 200 км в час, между другото. Vehicles explode on contact. Е, да, аз сега как ще разбира? Човече, как да играя така? А, ей сега толкова хванах. Ей, лад тука, бе! И тука, а! Също сме гони. Гони ми полицията. Чакай сега. Във всеки път, когато ударим превозно средство, то ще се взривява. Да, и естествено полицията ще ме гони. Аз какво съм виновен, бе? Какво съм виновен, че са ги направили от хартия тея превозни средства? Аз не мога да се оглеждам. Така, а! И сега пък 5 звезда полиция. А, я да видим полицията. Айде, поемайте куки. Това беше. Трябва да избягам. В смисъл, определено не искам да ме гонят 5 звезди. Мале, не мога да се оправя с този бинокъл. Това е супер гадно. Вдигнах си ръцете. Не, бе. О, как стакнаха, между другото. О, не идват. Не, не. Мале, видяха ме. Е, тук умирам, човек. Ей, един път няма да оцелея в тая игра, човек, на този мод. Както ви казах, няма да слизам от колата, защото просто искам да оцелея с нея. Така че, мисля да просто да бягам. Забе леко, Rainbow Weapon. Моля! Какво? Чакай. Какво начатва? Еха, ема то това не се вижда, че се казва много добре. Долу. Така, бягам. Оръжията на всички би следвало да бъдат RGB. Добре, ние продължаваме. 5 звезди ни гонят. Страхотно, страхотен екшен за пореден път. Автопилот. А, благодаря. Да, точно така. Точно от това имах нужда. Просто Франклин да е на автопилот. А, той е по-добре от мен кара, бе. Браво. А, така, да, карай бавно, човек. Да, изчакай колите, докато те гонят 5 звезди. Франклин, изключително горд съм с това, което правиш в момента. Браво, моето момче. Така, експлозив 5. Сега пък ще експлодират пешеходците. Опа! О, това беше много добро. Това беше страшно добро. Така, не знам как оцелява тая кола до този момент и гумите особено. Ела. О, я чакай малко. А! Това е джъмпи виега. Всички коли подскачат освен моята. О, добре, това е перфектният момент да избягам. О, чак, това е много добро. Все едно съм в някаква друга вселена. Само хеликоптер естествено няма да подскача. Нямам представа на къде я карам, човек. Не мисля, че ще оцелея. Оп. А, така, избухна ли моето момче? А, така.
О, не, също сега ще чуваме аларми от всички коли в града. Страхотно, аз още не мога да избягам от пете звезди, а искам между другото. Е, гати хаос, за пореден път този мод ме изненадва. Всеки път става нещо изключително лудо. И ако се включи онзи мод ефект... О, останай! Спон блимп. А, дирижабъл. Дирижабъл ли се казваше това? Цепелин? Добре, мале, оп, надуми се главата, човек, не мога повече. Е, те пак отдолу ли са, човек? 10? В момента двигателя ми е с 10% скорост. Мале, оле, чакай, то това не му се управля. Ай, върнахме се на BMG клипа. Оле, колко конски сили му инжектирахме на това нещо, бе. Майко! Та с кола как оцелява, още не знам. Уау! Мале, тук стана. Човек, аз не знам какво се случва. А, да, благодаря ти. Сега пък включи синематичната кинематографската камера и така го кажа на български. Е, как ще карам така, бе? О, това е най-лудия мод. Това е най-лудия така, мод. Така, между другото, тая скорост, тея коне сега ще умрат. Обаче нямам представа какво се случва в тая игра буквално. А, телепортираха ме. Играта се опита да ми помогне, по-точно мода. Тя играта въобще не се опита да ми помогне. Нямам представа какво се случва в момента. Да. Страхотен екшен. Айде, трафика стана червен. А, син сме го виждали. Мисля, че зелен също. Обаче червен до този момент не съм виждал трафика. Уоу. Ето това е, всички са от CSK тука. Лос Сантос е червен. Супер. Така, всичко е червено. Спон балас колата. А сега пък ме гонят и от балас. О, какво става днеска, човек? Може ли просто за малко да си почина? Е, гати изтощителното, човек. Не. Айде, пак ме видяха, човек. Lose triggers. Какво означава това? Мисля, че който има оръжие, стреля с него постоянно. Постоянно чувам някакви стрелби. Вау, гледай какво става? Какво става, момчета? Какво става, момчета? А, изчезнаха, добре. Без хаос. О, благодаря. Без хаос, само дето ме гонят куките, то това е достатъчен хаос. 90 секунди почивка, сега просто трябва да избягам от куките. Ай, тука. Добре. Може ли просто да влезем тука? Давай, отвари! О, да, човек, мисля, че ще избягаме. О, гати екшен, гати стреса! О, не мога да повярвам, хора. Успяхме да избягаме от полицията. Хубаво, че ги видях. Благодаря ви, Лос Сантос Къстъмс. Така, обаче хаоса продължава. Ако си мислите, че е приключил този клип, така, нямам представа, случайните събития са наистина случайни. Repossession. Какво стана е? А, някой ми взе колата. Някакъв клонинг се появи и взе управлението на колата. А, да, простявай. Това е изгубения ми близнак в Liberty City. Добре. О, не, пак ли това, човек? Мале, отново 90 секунди. Браво. Невероятен шофьор. Какво стана, бе? Obliterate all nearby pets. Аха, чай да изляза малко обаче. Всички... Той взрив, който се... Уау, какво става, бе, бра? А, успокойте се, бе. Всички пешеходци бяха взривени, между другото. Той е взрив, който се чу. Оп! Е, да, мерси. Франклин, ако обичаш, излизай. А, той умря! Ти... Vehicle shoot rockets! В момента стрелям ракети, обаче няма как да видите. Ето. О, това е много брутално! Глед коста! Е, защо ме гони полицията, бе? Как ще докажа, че в плата има ракети? Но, това е много брутално. Това е много брутално. Това е супер якото. А, ето.
Бум! В момента се замъгли малко, обаче в момента никой не може да ме спре, човек. Градския транспорт, айде! Айде, моите момчета, така... Да, мерси! Благодаря, наистина. Просто впечатляващо. Може ли да стане играта още по-гадна? Мода продължава да ме изненадва. Радвам се, че поне свършва този ефект, защото е ужасен. Кво стана, бе? Кво става, бе? Изпускане на газове, дами и господа, и сега ще умра, нали? А, не. Може да оцелея. Ура! Аха, ще оцелея аз. Аха, ще... Точно накрая, човек! Как ще умра точно накрая, бе? Мислих си, че този път определено ще оцелея. Обаче, мода не смяташе така. Добре, страхотно. Айде пак, полицейска кола. Може ли... Глед, купре полицейската кола после мене горе! Аре, изчезайте от тука, бе! Впечатляващо, имаме си подвижно... телевизорче. Кво стана, бе? Спална ми една от тези машини. Как може полиция... Просто полицията да не си отлепя очите от мен. Spawn random companion. О, намерих си гадже. Как е, бе? Окей, те така, всичко е под контрол. Здравей, как е? Няма, брат, че от тия полицай просто не мога да се отървеш. Уоу! Чакай, бе. Мале, гли, кво става, брат? Гли, кво става, човек? Кво стана, бе, брат? Всички карат... Не! Исках да го видят. Честен ли си, бе, брат? Направо полудя играта. Full acceleration. Кулите продължават. Гле. С максимална скорост, максимално кратко време. Disable random direction. Кво? Не мога да отида... не мога да отида в дясно. Мога да взимам само наляво. Сега, какво искаш да ми кажеш, игра? Еми, добре, току-що загубих възможността да завивам надясно. Ще завиваме само наляво, нямам проблем. Няма проблем. Просто можем направо, назад и наляво. Оф, мислих, че ще мога да завия тука. Не знам дали е добра идея просто да завивам. О, не, защо продължавам да завивам наляво? Не, това е много голяма грешка. Успях до някъде да се справя. Така, кикфлип само чу от мен. Така, влизаме в града. Успяхме. Справих се. Опа, не толкова наляво. Така. Кво е това сега? Добре, кво е това сега? Добре, как да карам? Добре. О, това ще е за 60 секунди. Опа, пусна хора, аз съм на тротуара. Аз някак представя, че съм на тротуара, между другото. Тотален хаос за пореден път. Обичам го този мод. Наистина, обичам този мод. Аз съм влюбен. Low render distance. Добре. Върнахте ме в 2005 година. Вау. Ето е така би изглеждала играта на Ultra Low. Франклин. Франклин, какво стане моето момче? Добре. Просто не виждаме нищо. Страхотно. GTA Vice City, GTA 3. Даже GTA 3 беше доста по-добре от това. Как хора, мисля, смятам, че се получиха страшно много по... Страшно много яки работи, така че... Аре, ще изчакам за още един ефект. Да видим. Бързо ми като за финал, какво ли съм очаквал? Stop and stare. Просто спирам и гледам. Върт гравити. Айде, отиде гравитацията. Отиде гравитацията, дами и господа. Сега това, което ще направим... Мале, вижте, вижда се абсолютно всичко трафика. Това, което ще направим сега, е последното събитие. Искам да играя още, но просто ще оставям. Не е блън, защото го минахме вече. Нека да е нещо, което не сме виждали. Обаче тук ще има смърт. Да бъде смърт! И последното събитие е Disco Weather. Какво означава това? Просто светкавици се едно. Не. Добре, хора, няма за ви харесал клипа. Ще видим в следващия. Ей, трябваше да приключа клипа, ама аз вече така не че обрях. До следващия път, благодаря ви, че гледахте и бъдете здрави!